Шановни колеги, изключително ми е приятно от името на целия екип на катедра Икономика и организация на туризма при Икономически университет Варна да ви поздравя с откриването на 5-та международна научно-практическа конференция за студенти и млади учени. Важно е да се подчертае, че по време на конференцията студентите и младите учени имат възможността да споделят професионални идеи в области като социални науки, психология, педагогика, мениджмънт и туризъм. Освен това, участието в такова научно събитие е ценен опит за тях да участват в професионални дискусии, също така и възможност да представят пред всички резултатите от своята научно-изследователска работа. Убедени сме, че такъв формат на научна активация на студентите е от съществено значение за повишаване на ефективността на човешките ресурси и на професионалния потенциал на Украйна, което е значим аспект в нейната интеграция в международната изследователска и иновационна среда. Пожелаваме ви, шановни колеги, успешен форум и много положителни емоции от професионалното и научно общуване, насочено към решаване на важни социални и хуманитарни проблеми. Успех!